Обединявайки страст към технологиите и истинско вдъхновено инженерство, Melexis проектира, разработва и доставя иновативни решения в сферата на микроелектрониката за клиенти от международната автомобилна промишленост, индустриалния, потребителския и медицински сектор. Всичко започва с идеята за дизайн на нов чип. Тя би могла да дойде от нуждата на клиент или от ниша, която нашият екип е забелязал. Следва фаза на проектиране и топология на микрочипа. Така завършеният проект се изпраща на външна фабрика, в която се произвеждат силициеви пластини. Тези пластини се връщат в Melexis в базата в София за първоначален тест и маркиране на негодните микрочипове в строго контролирана среда, чиста стая. Проверените и годни пластини се изпращат след това в фабрики за корпусиране. Вече отделните микрочипове се връщат отново в Melexis София за краен тест, преди да се изпратят на клиентите ни по цял свят. Годишно Melexis доставя над 1 милиард и 300 милиона микрочипа. Нашата компания е модерна, както в посока на прилагане на най-новите технологии в бранша, така и в отношението към своите служители. Всеки новопостъпил получава план за встъпително обучение, който следва през първите 6 месеца. И този план е основата за подобряването на техническата му компетентност и способности. През първите 2 седмици всеки колега бива въвеждан в производството и специфичните методи на работа от специално определен за целта обучаващ. След това, през остатъка от процеса на въвеждането в компанията, за помощ, съвет и проверка на извършеното, всеки новопостъпил се обръща към своя ментор. Организирането на работния процес в производството е съобразено с високите технологии и изисквания за качество, които следваме. Работното облекло е съобразено с технологичния процес и изисквания за удобство и безопасност. Работа в сменен режим 24/7, включително нощни смени. По време на смяната има регламентирани почивки, които влизат в работното време. Поради естеството на работа, повечето работни места са правостоящи. Във всяка смяна хората са групирани в отделни зони, като за тях отговаря груповия ръководител. За цялата смяна отговаря началник смяна. Здравейте, аз се казвам Даниел Цоков и съм техник в производството на Melexis. Първото нещо, което ми направи впечатление при постъпването ми в компанията, беше високото ниво на оборудване, условията за работа на техниците и различните системи за събиране и обработка на информацията. Работим с висококачествени инструменти, обезпечени сме с резервни части и консумативи, необходими за пълноценната работа на техника и специалист поддръжка. В ежедневието се налага да се справим с познати и непознати задачи и ситуации в производството. Една такава, например, е свързана с резултатите от тестването на чиповете или механичната работа на машината и аз трябва да се справя. За да успея да възстановя нормалната работа на машината, трябва да установя къде е проблема. Следва отстраняването му и пускането на машината в действие, като преди това се уверя, че тя функционира нормално и производството е възстановено с очакваните параметри за качество и производителност. В базата данни разполагаме с много натрупани успешно решени случаи, от които всички техници могат да черпят знания и опит. Когато възникне нова грешка, ние имаме възможност да я добавим и опишем в базата данни, така че да остане в архива и да помогне при евентуален последващ проблем. Друг аспект на моята работа е така наречената превентивна поддръжка, която се състои в планирано спиране и обслужване на машината, разглобяване, почистване, смазване и подмяна на износени части. Третата дейност, с която сме заети, е температурната калибрация. Целта на тази калибрация е да постигнем температурни условия за тестване на чипа, отговарящи на строгите стандарти на автомобилната промишленост. И последната основна дейност, която е част от задълженията ни, е преоборудването на машините. Поради необходимост от гъвкавост на нашите високотехнологични роботизирани машини, се налага да използваме една и съща машина за една или няколко групи от изделя, което налага и тази дейност. Всичко това предполага високо ниво на техническите познания, които аз развивам с помощта на компанията, на база на образованието и предишния си опит. Интересен факт е, че 75% от нашите експерти и 85% от нашите ръководители са израснали вътрешно. Отнасяме се с уважение към опита и труда на другия, изслушваме се и подкрепяме добрите идеи. Програма за гъвкаво допълнително възнаграждение.
5 дни допълнителен платен отпуск. Допълнително здравно осигуряване. Възстановяване на разходи за очила. Ваучери за храна. Програма за изучаване на английски език. Организиран транспорт за служители на сменен график. В Мелексис имаме комитет по забавленията, както и различни клубове по интереси. Спортуваме, пътуваме, качваме адреналина и се забавляваме заедно. Даваме възможност на нашите служители да изявят своите спортни, творчески и социални активности. Защото Мелексис не е само работа в високо автоматизирано производство с иновативно оборудване, кариерно развитие в международна компания, възможности за придобиване на нови технически познания, организирани обучения и тренинги, приятна, екипна и професионална атмосфера. Защото Мелексис инвестира в най-доброто възможно бъдеще –